Тиваме обаче към Бургас, COVID мерките, Бургас морето и трудовите хора. Ще се научим ли да живеем с вируса? Тук е момента да ви кажа, че може и вие да се включвате в предаването Патарински Лайв. Трябва да използвате таблет или смарт телефон, с който да можем да ви наредим по Viber или Messenger и да направим този разговор. Сега ще разговаряме с доктор Петър Бодуров. Той нямаше тези две опции, обаче на помощ се притече ивент менеджер Марио Ангелов, който благодарение на него ще осъществим тази връзка. Петър Бодуров, ветеринарен лекар, от доста време следи предаването и има мнение по темата с COVID-а. Здравейте, момчета, как сте? Здравейте. Добре. Здравейте от мен. Ами, предвид тази ситуация, добре сме за сега. Добре, после ще говорим с Марио какво става в развлекателният бизнес, но докторе, да чуем какво мислите вие за COVID-а. Ще успеем ли да го преборим? Ще се научим ли да живеем с този вирус? Ами дано да успеем да се преборим, но аз малко се съмнявам, че лесно се преборим с този коронавирус, защото от 20, 25-30 години аз горе-долу се занимавам с тия проблеми по животните. Вие знаете, че имаше избиване на животни за шарка, шап на времето, син език и така нататък, така нататък. Аз мога смело да кажа, че този коронавирус още тогава съществуваше при животните. И ако се бяха взели мерки, както на времето и с другите така наречени зоонози, зооноза е болест, която се пренася от животното на човека, аз мисля и съм твърдо уверен, че нямаше да се стигне до тази ситуация. Добре, понеже само малко да насоча разговора. Това, което стана в Китай, COVID-19 тръгна от прилепите. Вие казвате тук, че и по животните е имало COVID-19, преди да стигне като пандемия в глобалния свят. Ами вижте, аз не съм привърженик на теорията за прилепите, но се доказва, че прилепите имат коронавирус, както се доказа и норките. Значи аз смея да твърдя, че и при месоядните животни го има и при някои от преживните животни. На времето от този род вируси и коронавируса и ротавирусите, при малките теленца до 8 месеца, като го отвориш, му направиш аутопсия, всичко вътре беше каша. Значи още тогава ги имаше тези заболявания, но при животните. Ако ние бяхме обърнали внимание още тогава и не се бяхме отлеснили сериозно, не бяхме слушали някои ментори от Западна Европа, особено от Европейската комисия, които забраняваха вакцинирането. Даже стигнахме до парадокса, господин Патарински, да променим закона за ветеринарното дело. Ако се наложи да правим вакцинация, особено кръгова вакцинация в животновъдството, да взимаме разрешение от Европейската комисия чрез министъра на земеделието. Само си запомнете мисълта да помоля Марио да въртне камерата към вас. После, когато говорим с Марио, ще може камерата да бъде насочена към него, за да можем да виждаме доктора. Да. Да, ето това е кадър. Слушам ви. Да, благодаря. Още тогава трябваше да се вземат тия мерки. Още тогава беше ясно, тъй като животните са филтъра към човека. Аз съм го казвал много пъти. И не може да се забраняват вакцинации, особено при зоонози, които са опасни за човека. На времето в България имаше страхотен шап в Малко Шарко. Големи усилия се хвърлиха тогава да се предотврати всичко. Но, слава Богу, ветеринарните власти и хуманните колеги до сега не бяха допуснали да се влезе това нещо в човешкото тяло. Докторе, доколкото ви разбирам, искате да кажете, че сме изпуснали юздите на вируса още много отдавна. Преди колко години е това, което вие говорите? Ами, това е някъде над 30 години. И особено тогава, между едва ли някой е мислил, че ще има пандемия от COVID-19 и това ще отнема човешки животи? Ами това няма начин, вижте. Това сигурно е разработвано в някоя лаборатория. Не, аз не съм привърженик на тази теория, че е разработен. Въпреки че не изключвам това нещо. За мен обаче това е природно наказание, защото никой не знае какво представлява коронавируса и че първата част е заразата, а втората част е едно вещество, което той го съдържа, което разгражда
органи и системи засягат ДНК, клетката, ядрото на клетката засяга. Добре, значи, как ако от 30 години, въпреки че той има мутации този вирус, не успяхме да изградиме имунитет срещу него и се вижда сега, че изградените антитела траят не повече от 6 месеца? Вижте, това е най-интересният въпрос и вие много правилно го задавате въпроса. За сега от всички вируси, които са засягали и животните, и човека, винаги има създаден имунитет. Тук имунитета е не повече от 3 месеца, доколкото колегите оповестяват данните и аз следя така някои публикации. Това говори, че липсата на вакцинация за мен е една от основните причини. Защото когато се приложи вакцината, каквото и да е заболяване, тогава се създава вече имунитета. И не случайно казвам това за животните, защото и пак ще го повторя. Животните са бариерата преди човешките заболявания. Значи природата е така е създала живота, че животинският организъм е като експеримента, който трябва да се направи преди човешките заболявания. Добре, кажете ми, това с кръвната плазма, вие казахте за преживните животни, тук да замесим конете, които трябваше да бъдат инжектирани с COVID-19, да го изкарат вируса и от тяхната плазма, чрез специалните машини, да може да се прави кръвна плазма. До май някъде стопира този проект, вече не виждам така да се говори за него. Много уместен въпрос. Този въпрос никой не ми го е задавал до сега и никой не го е задавал на хуманните специалисти. Ако това нещо, ето пак казвам, да. Ако бяха предприели тази мерка и с конете, още преди време, когато бяха хит зоонозите в животноството и когато масово се избиваха хиляди животни, и аз бях един от хората, които застанах като щит с мои колеги, за да не бъдат избивани животните, но никой не ни послуша тогава. Ако тогава бяха направили това, за което вие говорите, това е много умно и много разумно. И с конете, сега нямаше да има тази ситуация, която е в момента и в България, и в целия свят. Добре. Но човечеството и учените отрекоха вакцинацията, разбирате ли, отрекоха я. Само ми кажете, по икономически причини. На финала на нашия разговор със сигурност ние ще го продължим и следващата седмица, но кажете ми как виждате изход от тази ситуация, защото кризата е повсеместна. Изхода от тази ситуация няма човек на тази планета, който да го вижда. Аз го виждам само ако успеят да направят ваксина, но не както сега тиражират търговските си намерения да я правят за 2-3 месеца. Защото една ваксина за по-малко 2 години и половина, 3 не се прави. Да. Изпитанията не са случайна работа. Ако това успеят да го направят и ако им се разреши от космоса, аз го казвам много отгорно, ако им се разреши от космоса, защото за мен това е космическо наказание. Ние съсипахме планетата, съсипахме всичко и сега се чудим как да излезем от цялата ситуация. Добре. Аз много ви благодаря, че ме поканихте да ви дам моето мнение и мнението на моите колеги ветеранични специалисти. Само ще помоля сега да се включи и Марио, да видим какво става в развлекателният бизнес. Марио, ситуацията, криза е за всички, то е ясно. Както каза Жоро Александров, отдавна се опитваме шоу да станем, но за сега сме репортерско реалити. При вас как са нещата, има ли засегнати? Ами има то, както в Бургас, така и в много други градове. Както знаете, с вечерния шоу бизнес е много трудно положението. Сега вече не работят дискотеки, барове, разрешава се до 11 часа, обаче пък до 11 часа какво забавление да правиш, няма как да стане. Надявам се леко по леко да отворят дискотеките и баровете. Също, въпреки че и ресторантите им се позволява да работят, те там при тези условия също е много трудно да правиш каквото и да е било. Както каза, аз менажирам изпълнители и ние сме реално без работа в момента. Не само самите изпълнители, а и много хора, които работят с тях, и менеджери, и шофьори. Добре, ще има ли някаква подкрепа от държавата, помощ, която всъщност да покрие част от загубите, които ще претърпите? Ами, сега, доколкото знам, има някакви разговори там, държавата да поеме голям процент от заплатите на персонала на нощните заведения. Дали ще стане и кога ще стане, не знам. А относно изпълнители и хора, които работят с изпълнители, за сега удряме на камък. За съжаление. Има ли обаче нерегламентирани купони и посещения в къщи за гости? Там лично... Ами най-вероятно има. Те това...
Най-вероятно има. Те това направиха с затварянето на дискотеки, барове и така нататък. Ги накараха да се събират в къщи за гости, по-големи апартаменти, особено къщи. И генерират вируса, за съжаление. Генерират вирус. Защото излезе една статистика, че около 20 човека се събирали на някакъв купон и 20-тината с COVID. Ами да, това. Това направиха и те другите, които колеги казват, вируса да не е след 23 часа да е само вируса. Нали? Той и преди 23 часа го има. Защо се прави това ограничение след 23 часа да не се работи? Като... Аз ясно. Не знам вируса да има някакъв час. Добре, благодаря ви на теб, че така съдейства и участва активно в репортерското реалити. Ние продължаваме веднага след рекламите.